Ай, забравяй печката пусната. Сега като се прибереш има пожар. Вой, това ли се случва в главата му? То смръка повече от теб. Просиш ли си го? Сори. Маслото? Не го смени на време, нали? Сега ще ти затегли двигателя. И сега кой ще го правим това? Да пробваме психокер? То не е ли на таблетка за смучене? Не, вече са на капсули с подобрена формула. Не, дай му. Айде. Извинявай, много нямах време да ти се обаря. Глупости! Тя просто не те харесва. Никой не те харесва. Леле, какво хубаво съзнание! Какво му е хубавото? Пълно е с проблеми. Къде? Ето там, сляпли си. Бъркли, това не са проблеми. Това са нещата от живота. То сма кефи. Маняк е. Между другото на теб ще се отрази добре малко психокер. Ти май наистина си го търсиш, а? Леле, гледай тия, какво хубаво се скараха! Това не е наш проблем, братле. Гледай какво мога! Аз ако съм ще вляза в сайта.